Добър ден на всички! Оценката, която ни дадоха избирателите, да имаме 10 областни града на първи тур, в това число и Русе, и на 4 спечелени общински центъра на територията на община на област Русе и 33 кметове на малки населени места от 67 избираеми кметове. Доброто е тук, че ГЕРБ ще участва на още 14 балотажа. Тоест, нашата цел е картата да ви я покажа. Да стане още по-синя след балотажите. Така, моята прогноза, че община Иваново, освен че има общински кмет, най-вероятно ще спечели кметове във всички населени места, има пълно мнозинство в общинския съвет. Същото като прогноза се очертава пред община Борово. И мисля, че самия начин, примери няма да ви давам за останалите общини, ето и в Борово е така, там има два балотажа, които на 99% има вероятност да ги спечелим. И там ще бъде същата ситуация. На територията на община Русе сме спечелили всички населени места. Балотажа ни е в село... Просена. Да, в село Просена ни е балотажа. И в едно населено място не сме издигали кандидат. Това е село Семерджево. Това, което прави впечатление е, че в община Русе и в община Бяла печелим две населени места, село Ястребо и село Ботров, където основната част от населението са мюсюлмани, което прави впечатление за цялостната работа на политическа партия ГЕРБ. Ако трябва да дадем една оценка на завършилата предизборна кампания, мога да кажа, че в община Русе аз и екипа ми проведохме една изключително силна кампания, изцяло позитивна, изцяло обърната към гражданите. И всъщност този месец беше финала на една 4-годишна предизборна кампания. Навсякъде, където се срещнах с хора, аз се срещнах с десетки хиляди хора, им заявявах, че съм си изпълнил ангажимент от преди 4 години да се доказвам пред тях всеки ден, в който съм кмет. От първия до последния. И след като изтече мандата, да ги гледам в очите и да си получа оценката. Ясно и категорично е, че ниският резултат облагодетелстваше партиите, които една част от тях караха общински съветници. Няма да ги цитирам, вие днеска видяхте листата, но като започнете от всички опоненти, без ГЕРБ всички други партии бяха облагодетелствани от ниската избирателна активност. От друга страна, лично аз съм доволен, че се получи такъв пъстър общински съвет, защото винаги съм казвал, че нашата политика е да обединяваме всички хора в каузата Русе. И аз вярвам, че в новия общински съвет ние ще формираме едно силно мнозинство, изцяло ангажирано и работещо за каузата Русе. За тази оценка на русенския избирател ние се борихме 4 години. Всеки ден. И смятам, че ако един кмет иска да бъде кмет на гражданите, той трябва всеки ден да е до тях с екипа си, да работи за тях, така както правихме ние. Не е това, което се дава от опонентите, че връщаме живковизма. Не, просто хората гласуват за партии, които работят. Единствената партия, която на практика доказва, че прави промяната, това е политическа партия ГЕРБ и нейните кметове. Затова нашите кметове навсякъде получават подкрепа. В предизборния процес искам да поздравя